Какво значи, какво значи? Кажи какво имаш предвид по-конкретно. Не като всички страхливци да ми говориш през Дунава. Кажи какво, какво искаш да ти я продръжа. То няма сделка. Казах ми името United Drew, имаше аудит, не са стигнал до делко. Това по-прозрачно, какво да ви кажа? Аз не мога да разбера. Кажи какво точно. Това е това по-прозрачно, какво да ти кажа. Имаше аудит в клуба, предоставени са документите, няма, няма договор, няма сделка. Това ни от това по-прозрачно, какво да кажем. Те трябва да преценят дали да има сделка. Аз отивам на пазара и гледам коли, примерно да си купя, ако аз съм купувача, ако има сделка, ние сме предоставили всичко, което трябва. Имаш и аудит. Ако това не е прозрачно, това по-прозрачно не виждам. И самата компания е достатъчно прозрачна и те дадаха тяхното мнение. Кажи друго нещо, което те интересува по-конкретно. Защото това, това по-прозрачно няма какво да ви кажа. Конкретно ми кажи, аз се задавам въпроса. На Левски дълговете ги има във всички... За публично